поговорим за история. Тази тема с нощи мацката отвори. Как вместо аз за гърдите да я хвана, тъй стана дума за величие на хана. Владимира сате 10 и очите. Стига гледа тая мацка в гърдите в панталона. Балдуиновата кула. Леле, колко чифтега ще я обула. Жълти зъбки и нерви лабави, не гепи кабели, гепи кавари. Като стрида в маршрутките, аз съм сам държавата на проститутките. Колега, помниш ли на стената любим портрет? Немаше го още 24 часа. Немаше ни GSM ни интернет. Азис беше само Васко педераса. Немаше ги още и бандеролите. Немаше и кръвта в сополите. Цените още беха идеални. Абсурд не беха толкова комерциални. Сега амортизьорът ти тропа. Говориш ми за залеза на хип-хопа. Виде ми се, колега, че си паднал по гръб. От коза съм станал малко тъп. За тия години отидоа 4 декара. Менеджера ни тръгна да вика лекара. Викам господин продуцент, my friend, дай ми пара, искам турне като на Куко Бенд. Дай ми един от уния партири куфари да купа на 5 будки мини купари и портмонето ми да е претъпкано вместо кухо. Дошъл съм за нещо сухо. Знаеш какво? Аре само да не ме занимаш. Дедо Господ май нема да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не ме занимай с глупости, бе. Знаеш какво? Аре само да не ме занимаш. Дедо Господ май нема да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не ме занимай с глупости, бе.